Здравейте всички, аз казвам Борка и това е 15-ти епизод на Alien Isolation. Надявам се ви хареса. Ако ви хареса, лайк, subscribe, share и ще се видим днеска малко по-късно на стримчето. Фак! Не! Добре, това откъде ми дойде? Аз обаче тръм на другата посока. Чао, приятел. Ай да, той пък от другата страна ме чака някакъв човек, че ме застреля. Как да ищете? Е, то ме вижда, май. Виждаш ли ме? И мъшо. Халио. Май не ме вижда. Гледайте какво става. Това за някого го ударило. Оп, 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 аре, къде е пришел? Ето го нашия приятел. Айде се, разкъсай го. Дай! Дай ти! Я! Ном, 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 ном. Аре, бе! Какво пре... What? Не, това само видя. Фак. Добре, как се разминаха, не мога разбира, защо не го уби? Защо не го убията пак? Не разбирам, няма никаква логика в тази игра. Може би тя просто няма никаква логика и аз се мъча да доловя тази логика, която всъщност не съществува. Не знам. Why I do this? Аре. Много съм се чува това, бе. Много съм се чува. Ама, как бара. Let's go. А, чата нещо да не ми се е бъгнала, бе. 8 вюра, никой нищо не пише. Не бе трябва да пише на страницата. Леле, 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 леле. Чакайте, бе. Май нещо се е бъгнало. Оу, чат. Чат, тук сте, чат. Окей, не се е бъгнало просто аз така. Фак, дес, никой не е писал. Визам си картинките, пускам си. Добре, малко да митнем и тоя бот.
Не, честно, някой ми го префърли бота в моята стая, аз не бях митнал фъканта стая. Я чакай ви го върна тоя бот, мърши такива. Леле, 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 леле. Как ме стреснахте. The fuck, шай бот, човек. Това направо ми изкара ангелите. Това направо ми изкара ангелите. Те познавам повече, давай, Евгений, браво. Ясно те познавам. Това по-че гледам да не се претрепя. Айде! Дай! Ааа, пък! Не, може да се ни пада, не искам пак да падаш, не искам да се връщам от началото, плиз! Yes, бе! О май гаш! Пахти играта! Много забавно, че аз направо... Време панирахте с тоя бот. Знаете, че още нямаме сейф поинт. Сега ако умреме, ще се върнем пак на 40 минути, но за... Гледай къв пиштак. Еми, това ми е револвирчето, братле. С него наказвам пришелците. И по-скоро те ме наказват мене за 60 хиляден път. Аз грешните, Бог не ме наказа. Или дявола проклеме на гроб да нося, а с любов да прося. Бог ме да каза, да обичам се, а с грешните Бог ме да каза. Или дявола проклеме. Давай, давай. Бог ли ме наказва? Ами мене май ме наказва. И по-скоро, не знам, по-скоро ай хуя май ме наказва. Разрева се, аз се разървах, до сега бях в туалетната да си измия лицето, че се разплаках. Не знам кога кака бахти шоуто. Леле, просто мютвам дискорда с тия ми толкова. Тумъч, това беше прекалено много дискорд за днеска. Извинявайте, дами и господа, но мисля, че е време да се мютне малко този дискорд. Защото хората са в вихъра си, аз съм в... Не знам в какво съм аз. Трябва да има изненади. Да, смандига, харесват ми изненадите, байдо, и винаги са ме радвали тези изненади. Само така, хора. Малко съм пресипнал, но... Що е да не се напил, бе? Да, че това го записвам. Вие знаете, че това май го рекордвам, чакай вие. Да, рекордвам го, това ще го имам в тубата май. А право compilation in coming K и мърши. Леле. И чата съм си за копище. Аз чата май съм го изкарал.
Аз тя рачи ги записвам, човек, исках да качвам нови епизоди на... на Alien Isolation. Май трябваше да е острим, той. Yeah, the fire. Find the alternative elevator. Борка не знаех. Ама той не така няма, човек, ти ми правиш услуга в момента, защото клипът ще е по-ефикасен с тия работи. Сеш се. Аз нямам нищо против да ми изнадвате така. В смисъл, ако не исках да ми изнадвате, сега просто да си мют на Дискорда, сеш се. Ко ми се извиняваш, бе, Букук? Значи още път излиши ми се, ще намериш, ще набия вече. Don't sorry me, motherfucker. Аз тук имаме някакви други работи, че дайте пока Евгений, ще имаме това. Това, с това ще е босна, братле. Ама ли. Save point! Да, не е босна. Elevator malfunction. Разбира се, тук няма нито един елеватор, който да бачка в тази игра. Да еба, да вием и проблемите с тези асансори. Нищо не бачка. Ами слушам, нищо факъл не... не бачка. Бог ли ме не каза? Не знам, това е от песента, нали? Айде, мъжи. Влизаме. Не, по-скоро излизаме вече от дупката. Вече сме в процес на излизане от дупки. О! Опа, аз май пуснах фенера. Аааа, черен! Ти умираш, братле. Не знаете, черни ти умират. О, фак. Аааа! Шит. Тако ме направи, бе. Братле, то ме направо ме лоншутна. Това с едно някакво ясо, дедите 20 от 0. Само някакво хазаги! С кито, братле, ме убива. Един път, хазаги, дева ми и нясовите. Окей, ваното е, че черния умря, черния... Опа. Айде, ще оставя приятелката ми да ви ебне. Докато аз тук търся някакъв изход от дупката. О май гаш, аз май не взем от тази дупка, но ме ми правят ме вътре. Mahoney, thank God. We got jumped. Looters. Аре бе, топ 6, не им скачеше, ако стана. А то ме опръснал на един тиква там, а черния го оставил. Защо бе, защо си оставил черния? Ало, черния умира в тая ра. Братле, сега ще взема, ще го убия. Ще умра, но мамата е да го убия. Имаш, не съм расист, защо не съм расист, просто черните знам, че умират. Аз им пресъздавам историята да умират. Не, че нищо. Не съм хейтър, не. Не съм расист, просто... Просто така става с тях по филмите и в игрите и навсякъде. Това е ме съдбата на тях. За жалост. Ай, сега излизаме. Оп. Опа, то не ме е видял. А това черния, нашия приятел. Аре, приятели, приятно ми беше оправите се там долу. На тени клаус. Добре, аз забрах на къде ми беше пътя. О, фак. Опа. То не знае, че съм тука. Изчезна, вот. Не изчезна. Окей, си е красавец. О, няма някой го тая матни тоя тролче. Къде ще перчи? Профилактичен таймаут за днеска, понеже хакера не е влизал в чата ми и някой трябва да го замества. Някой желаеш да замества хакера 69? Някой? Някой, който иска да го косплейва в чата ми? Алло, някой? Опа. Сейф. Позад мене. Не зад мене. Беше зад мене. Няма.
Сериозно ли? Никой? Чат? Ало? Чат? Чат? Не? Няма? Окей. Аре, мъжо, о. Как си, бепс? Много съм добре. Никой не ме е наказвал. Но те бог те наказал, май. Ето го. Чакай, 6-9 in reality. Де, бе, няма... То нещо лагна. Ааа, ако му стана то, бе? Бей го. Опа. Пак ти пишките крака. Кобот фест, бе, не се спаши от играта. Виж коя е калпашка има. Ей, искам аз така. Да си купя, да си е лепна на дупито. Да имам опашка. Добре, ние сме най-надолу. Е, така се за мен. Къде е това нещо се? Къде си е, красавец? Ей, че къде си гужа, бъдеш мир, от много време не съм тежал. Айде, ще оставим базика на страни, къде си? Какво правиш, как са децата, даскалото? Никакъв те няма в твича. Вече сигурно си лайфър, има живот. Emergency. А, не, а, не, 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 не. А, окей. Бати, това е звън, взема толкова тъпо. Покрих се. Как така, с какво се е покрил? С дявол или с нещо друго? Да не е някакъв кашон. И какво си покрил? Смисъл, главата ли си покрил? Само не ми кажа, че си покрил главата си с Макдоналдс, братле, като ня в набор стримъри, къде беше. Не, не, чакай, кой беше? Не, имаш един... Имаше един в набор стрима, май дето бяха пуснали тогава камера. И не, не мога спомня кой беше. Имам така спомня, че някой май стримаше с камера и беше сложил на тиквата Макдоналдс опаковка въртли и просто се беше покрил така главата. Иконата си изкарал преди чужбина, затова го нямаше. Сериозно ли? Ех, и... само така. Това е хубаво, човек има парите, но ще прави гивали в стрима. Здравича, това здравича ли беше, братле, мане? Да, аз се сетих за него, ама не бях сигурен, исках просто да видя. Защото знам, че сигурно го познавате, вие тогава май го гледахте, аз се направя се късах смех. Че, аз това не съм виждал лицето, това е като... Не знам. Не знам дали някой гледал The Collector. The Collector, той беше с една маска през цялото време, беше като някакъв сериен убиец и точно това, братле, е здравичи като него. Сериен убиец с паковка на Макдоналдс. Мога ти дам фейсбука? Не, не, страх ме, братле, страх ме от него. Вземе на Мери да ме преби, да ми спука зъбите. Че аз и без това съм останал с малко зъби. Yeah, вече мога активираме това. Бинго. След като ще активираме нашия приятел. Който се надявам да има френдзони като всички женски. Също снимаме френдзони, защото не е женски андроид.